Над 48 000 израелостници ще се явят на матура по български език и литература. Малко преди 7 часа тази сутрин в Министерството на образованието беше изтеглен вариант 18, върху който израелостниците ще положат изпит. Изпитът започва в 9 часа, а младежите трябва да носят със себе си документ за самоличност, лична карта, паспорт или шофьорска книжка. До изпит няма да се допускат израелостници, които не представят служебна бележка на телефон или хартиен носител. Изпитът ще се проведе в над 5000 зали на 722 училища в страната при спазване на противоепидемичните мерки и осигурено видеонаблюдение.